Здравейте всички, аз съм SkyMamBG и преди седмица направих видео, в което ви казах кои български храни мразя. Това шкембеле, копале. Копале, сега го изядах. След това видео загубих само 3 съба и не си взех пулка. Затова в момента отново се намираме в Tier Maker, дами и господа, само че този път имаме български снакове Tier List. И в българските снакове Tier List имаме отново любими на много хора храни, които ще трябва да оценим в категориите перфе, вкусно, нищо особено гадно или не съм пробвал. Като тук предполагам, ще имаме много по-малко неща в не съм пробвал и в гадно. Започваме с вафла боровец, дами и господа, вафла боровец директно отива в перфе. Просто вафла боровец е айконик. Няма кой да спори, човек. Има ли човек, който не харесва вафли боровец? Някакво има по-хуйви вафли, но вафла боровец е айконик. Сега, споко между другото е супер underrated вафла. Споко много хора я подценяват, но споко също е перфе. Шоколад млечен, братле. Това имам спомен от като съм бил малък, че супер много ма е кефило, ма ще го слова в нищо особено, защото наистина нищо особено. Своги не съм ял от години, наистина аз. Дори, акшен, като замисля, не съм виждал своги. Но си спомням, че бяха мега брутални шоколади, човек. Така, ще ги слова вкусно, защото наистина не съм ял от години, е така. Между другото, ако това видео ви харесва и ако сте съгласни с моето нареждане, не забравяйте да оставите палец нагоре, защото 100% отново ще имаме супер много дислайкове от хора, които не са съгласни с моето мнение за храната. А ако не сте съгласни, напишете ми отдолу в коментарите как трябва да бъде нареден тиер листа, кое не ви харесва. Бомбони мерси са мръсен топ. Бомбони мерси са ми едни от любимите бомбони. Бомбони черноморец, между другото, не съм голям фен, не са гадни, но не са нищо особени. Нищо особено. Тия бомбони не съм ги ял от много време наистина, но като бях малък си спомням, че не ми бяха харесали. Имам някакъв спомен, че имам такова нещо като малък и не ми харесва. Линдор, това е микса. Имаме и класически линдор тук. Значи ще кажем, че това е линдор класически, това са всичките. Абе, линдор е, брат, това са линдор бомбони. Просто няма какво да спорим, човек. Линдор бомбони. Линдор бомбони се отиват в топ категорията. Сушърт, имаме ли друг сушърт или това става въпрос за всички сушърти? Това става въпрос за бомбони сушърт като цяло. Зеления сушърт е мега топ. То сушърт е мега топ. Слово вкусно. Просто защото супер много хейтвам пияна вишна сушърт. Тия бисквит са някакво окей. Нали, не са лоши, между другото. Даже би ги сложил тука. Обикновени бисквити, нищо особено. Ма, всъщност аз харесвам обикновени бисквити. Не знам, забърквам се, имам чувство, че трябва да сложа нещо в някаква друга категория, обаче някакво legit, аз в смисъл ги харесвам тия неща. Ей, тия бисквити не съм ги виждал от супер много време. Какво пише? Навона? Не знам точно как се казват, не знам какво, как, но като малък умирах за тия бисквити. Слагам ги в перфе. Не съм ги виждал от супер много време. Наистина по магазините не съм ги виждал от супер много време. Но наистина, ако видите етския бисквити, купете си етския бисквити. Както и бебешките бисквити. Макар че аз не съм толкова голям фен на бебешките бисквити с банан. Наистина не съм толкова голям фен на бебешките бисквити с банан, аз предпочитам нормалните бисквити. Така че ги слова вкусно просто. Но ако беше белия пакет, копеля директно тия горе. Това мисля, че не съм го пробвал, нямам спомен. Бомбони сезони са някак лайк, нищо особено, плюс че моите любимите са розовите. Лото пица, копеля, е топ. Кубети с дзадзики, мраза, брат. Винаги съм ги мразил, отвратителни са. Като малък един път ги пробвах, взех две, слоях си ги в устата и ходих на мивката, човек, да си мия езика. Супер много мраза кубети с дзадзики, човек. Това е, и имаше някакви хора, де ти ядяха, е така направо, брат, 10 пакета едновременно. Това е отвратително. Бейк ролс е топ снак. Бейк ролс е топ снак просто.
Не можете да му убедите в обратното. Бейк Ролс, с изключение на Бейк Ролс с бекон, който няма кефи, Бейк Ролс е брутално. Няма нищо като него. Дори брускетите, нали са... Не са Бейк Ролс, човек. Брускети, марети. Помбер е... Много обичам помбер, между другото. Много обичам да си легна и тука. Да ям помбер. И да си гледам нещо на компютъра. Просто е така, облягам се, съдържа си помбера. Упъвам си краката е тука на прозореца. И си ям. И между другото, друго нещо, което тук го няма със сигурност. Ето чипс. Ел Сабор. Лютия. Е единствения лют чипс, който ям. Аз много хейтвам лют чипс, но този е ми е един от любимите чипсове. Крокито също го слагам в топ, просто защото е иконик. Ако беше друга марка, най-вероятно нямаше да е тука. Но човек, кроки, като малък съм се сцепал да ям кроки. И сигурно са били 30 стотинки някакъв, като съм бил малък. Сега не знам колко силно е лев 50, брат. Брускети, марети, окей. О, семки! Семки! Джайте! Точно катеричка са! Имам семки за спешни случаи в бюрото. И под семки за спешни случаи на един приятел са останаха в мене преди повече от половин година, почти една година. И му казах, че му ги върна и да. Солети, златна, доброджа. Топа почва да ми става много човека, ама аз наистина харесвам повечето такива неща. Не съм толкова злояд, когато става въпрос за буклуци, колкото когато говорим за чкембе чорба. Киндер шоколада е много топ. Ма го развалиха в последно време, човек. Кът малък мога да изям цяла една е така кутия. В момента са го развалили. И шоколадовите яйца, между другото, са супер развалени в момента. И то, не ви кажем, кът малък, нали, са ми дали шоколад, съм са кефил, сега съм опитвал по-вкусни работи. Не, говоря ви, последната първо половин година шоколадовите яйца са супер лошо качество. Това имам така конспирация, човек, че просто са ги развалили, защото е тук, вижте, аз даже на бюрото имам играчки от шоколадови яйца. До преди една година или година и половина супер много набивах шоколадови яйца, човек, защото просто киндър шоколада е ляк шоколад. Обаче в последната половин година са отвратителни. Дъвки орбит с диня, брат, има ли... Ако не харесате дъвки орбит с диня, брат, заслужавате да се задавите с дъвка. Не ма кеф, не обичам. Аз не съм фен на ментовия вкус, между другото. Мен това ми е проблема с всичките пасти за зъби, човек, са с ментов вкус. Fuck off. Има супер малко пасти, които не са с ментов вкус. И съм принуден да си мия зъбите с ментов вкус. Аз наистина мразя ментов вкус, човек. Устата ми се чувства гадно. Болят ма устните, разбирате ли, от мента. Това корни сега... Това трябва да е представител на всичките корнита, така като гледам. Ако е представител на всичките корнита, ще го сложа вкусно, много се кефа на това с шоколад, това с дарк шоколад, да. Ето, дарк чоколад кукиз. Ето това корни. Между другото, да, в момента от бюрото си вада супер много знакове. Преди да снимам видеото, просто гръмнах малко чипси и корни, защото бях гладен. Киндер Буено мръсен топ. Киткат. Окей. Заедно с Милка. Сой ми шоколадовите яйца тук, защото човек казах ви, развалиха ги. Развалиха шоколадовите яйца. Елзет Копеле, това беше най-якия шоколад като малък като бях. Е супер якия шоколад Елзет с балончетата енчит, обаче не знам и него качили. В момента нема кефи. Точно това дейт макефи, ще като макс е на макефи. Не макефи самия LZ. Pringles. Това го перфе. Не заради друго, просто защото ям по една туба наведнъж, смисъл. Тръгнах да го слагам във вкусно и да се обяснявам, обаче човек, сядам и ям една кутия такива наведнъж. Тофифи, аз съм най-големия фен на тофифи, между другото. Няма човек, който повече се кефи на тофифи от мен. Спомням си, като живях в София, си купувах такъв шоколадови бомбони, нали, от Kaufland тофифи. Прибирам се, сядам си пред компа и се е случвало в една вечер, човек, е така сам да си изцъкам две кутии тофифи. Просто Ferrero Rocher топ, Lindor топ, Haribo желирани бомбони топ, лукчета нищо особено,
Тук не ми е толкова гадно между другото, колкото на дъвките. Не знам, що лукчетата някакво са поносими, но... Но човек, има ли някой да ето лукчетата са му любимите бомбони, бе, брат? Колко трябва да си луд лукчетата са ти любимите бомбони? M&M ги слагам на вкусно, ако бяха жълтите с фъстъците, директно отяха в топ. Нутелата не е нищо особено, нутела не е хубав течен шоколад. Но крема е по-хубав течен шоколад от нутела. Ако беше, но крема, може би ще я го слова вкусно. Да, ще я го слова вкусно. Защото е течен шоколад малко не е най-якото нещо на света. Особено това, точно това не е шоколад. Виждате ли ги тия лешници тук? Виждате ги тия лешници тук? Това е лешников крем. Но както и да е, нутелата е overrated, overpriced и overhyped. 7 Days круасани, брат, макар че аз съм фен на този с крема, но да, 7 Days, брат, това просто не мога нищо да им кажеш, тия пичове са господите на господите. Мини круасанчетата са някакви окей, айляшки са, сухи пасти, престиж са найс, макар че ако чуя още един път рекламата с това детенцето, ед беше преди няколко години, ще убия някой. Но да, сухи пасти престиж. Rise Up, човек, не съм фен на Rise Up, но не ми е гадно, е така. Не съм му фен, не ме кефи наистина, не ми харесва, но не ми е гадно. Лукум, човек, ще го тръгна да слагам лукума в гадно. Но се замислих, че брат, аз не мога какъв вкус има лукум. Аз просто от малък съм решил, че аз лукум не ям. Халва съм ял, но не се сещам. Повтаряме се тук от предното видео. Халва съм ял, но не мога да се сета, убийте ма вкуса. Това е рулото на 7 Days and Nights. Това изглежда яко, ма не съм го пробвал. Тоблерона е мръсен топ. Несквик, копеле, Несквик. Колко се расте. Отново време не съм ял зърнени закуски, между другото. Сега замислях. Фитнеса също му бях много голям фен като малък, защото имаше Rare Drop, то фитнес шоколад, точно тоя. Защото имаш най-нормалния Cornflakes и примерно една трета или една четвърт по-скоро от Cornflakes чета са с шоколад и е такъв някакъв готин Rare Drop. Лайана не е лошо, не е нищо особено, морена, много обичам морени, човек, много обичам морени. Сникърс е найс. Това е някаква лейска работа, мисля, че съм го пробвал, но не мога да се сета. Bounty, controversial opinion, копеле, Bounty-то не е гадно. Всички мрънкат в последно време, станало е някакъв мим, че Bounty-то е отвратително. Не е някакво да го духате, Bounty-то е супер якия снак. Марс, Република, в смисъл, Сникърс, Bounty, Марс, по никакъв начин нито едно не е по-добро от трите. Twix е ултимативното от четирите големи такива чоклет барчета. Twix е най-доброто, заклевам се. Rice Cakes, тук вече, значи Rise Up-а казах, че не му кефи, но не ми е, това ми е много гадно, не ги разбирам хората, дето такива седат и аз там ще се храна здравословно и почват супер много да набиват супер много от ето стиреопор, който няма вкус на нищо, братле. Съжалявам, обаче, то е много вкусно, ти не искаш да го пробваш. Пробвал съм го, пич, затова не искам да го пробвам, нещастник. Пробвал съм го. Няма вкус на нищо, шибаният ти стиреопор, който ядеш, човек. Лад, някакви биодинозаври, това изглежда много яко, това ще го пробвам задължително. О, суленки! Това на сълза ли са уния? Мисля, че да. Ако са суленките тия на сълза, брат, това е 10-10. Рибки, фен съм, ама на чило имаше едни рибки. Тия не се сещам, така че ще ги слова тука. Ще ги слова тука, но съм много голям фен на чило на рибките, особено като бях малък имаше, не знам дали още ги има, едни етки пластмасови с няколко различни сектора, дето имаше и рибки пред целчета, беше много яко. Това са пак някакви картофени раути. Ще ги слова тука, мисля, че ще ми хареса, но не съм го пробвал. О, има го Елсабора! О, ма ще го волтваме, ако е червения. Ще го волтваме, ако е червения и директно го оставям тука. И в същото време ще слова Доритоса тука, като него го волтваме, че е оранжевия. Просто разменяме ги двете.
Ел събора става червен, дурето се става оранжев. Много скефа на оранжев дурето се. Зайо байо го слагам във вкусно, ако беше зайо байо с лук, ще го слагам нагоре в перфе и трябва да назумнем вече. Но да, зайо байо с лук много добре, нормалното зайо байо тук. Ръфълс, топ. Топ, от малък си спомням, ръфълс съм впечатляваше. Ето синия, с сол, който е, с кетчуп и с барбекю. Това човек, ял съм го като малък, ма много малък, примерно те го пуснаха като бях на 5, е така. Много ма кефиха, но наистина, аз не съм го виждал от 15 години. О, бисквити Траяна! Бисквити Траяна! И сега ще ви кажа супер ломбо комбото, човек. Нали ви казах, че ям по една кутия Pringles? Това в 11 и 12 клас ми беше специалитета, прибирам се в нас и супер често имаше Pringles и бисквити Траяна. Взимаш Pringles, взимаш бисквити и ядеш. Pringles с бисквити Траяна е мега мила, човек. И се наяждаш и е топ. Кингс бисквитите са много яки, но не ти, аз съм фен на класическите червените. Мирашки, между другото, нищо особено. О, тутко, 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 топ, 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 топ. Лежит имам спомени, откакто съм бил на 3 години, човек, как нашите ми взимат такива бисквити. Супер много ги обичах. Не, че сега ги хейтвам, де. Малко ма дразни това, че като бъркаш в пакета, ставаш в трохи, но брат, като малък, умирах за тутко. Те бисквити не ги ли рейтнахме вече, бе? Давай, еги, роден край бисквити. Ще ги слова просто да не седат отдолу. Те бисквити... Нищо особено... такива вафли, не обичам такива вафли. Тук вкусно. Преди супер много се кефих, сега в последно време не се кефа толкова много, но пак е много високо. В смисъл, този тир тука не е лош тир. Този не е лош тир, принцип. Той е просто нищо впечатляващо няма. Този е хубав. Просто този е кралския. Ето ги, за това ви говорих. Макси микс, чил макси микс. Това, брат, като бях на 3, само да мога да се докопам, какво го правя, какво съм правя, съм бил 3 кг, съм ял 5 рибки, но да, о, е това е много яко, съвсем случайно го пробвах, една приятелка си го остави в моята кола и ми вика, изяж го, и аз съм някакъв такъв, но последя една седмица я бях гладен и го изядах, се оказа, че е супер яко. Тия крокодилските крекерчета са яки, зависимост от това какъв вкуса, тия с шумката не макепат. Солети хрус хруса, найс. Чипс лейс, нищо особено, най-обикновен чипс. Брат, от колко време не съм ял такова, то съществува ли още това? Съществуват ли още тия, братко, съществуват, директно си взимам един кашон. Даже нищо особено. Тия са много яки, много ма кефиха. Кога ги ядах, мама му стара? Мисля, че като бях там 6-7 клас, нещо такова, много са кефи. О, и солети с подправки, брат. Солети с подправки, мале. Лад, защо това е единственото си изрязан гръб? Не знам, но солети с подправки, много топ. Бомбони кръц, между другото, те са супер underground. Бомбони кръц са супер underground. Никой не ги знае. Спомням си, че като бях малък, баба ми и дядо ми имаха в тях бомбони кръц супер много и се смазвах. И само там съм ги виждал. Бомбони морско дъно са за тука. Тия бисквити и тях не съм ги виждал от супер много време. Бисквити детска закуска. Това наистина втори клас съм го виждал за последно, но си спомням, че бяха супер яки. Защото не бяха толкова твърди, колкото обикновените бисквити, бяха по-меки и малко по-сладки. Вафли Ная не са лоши. Вафли Фокус нямам никакъв спомен какъв вкус имат. Чипи, то чипс беше много як, спомен, много скефих на чипи. Но мисля, че го спряха.
и в лотото го сложихме тука. И ето така изглежда тир листа ни, хора, на български снакове. Някакво повече да добавя. Благодаря, че гледахте, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате с канала ми, да харесате Facebook страницата ми, да последвате в Instagram, дот линк са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Мерси и бай-бай!